Добър ден, здравейте, господин президент. Здравейте отново. Започвате с Украина, украинският президент, ако искам от страни срещи с някои европейски лидери. Вие ще се срещнете ли с него? Доколкото знам, всички европейски лидери ще се срещнем с президента на Украина по групи за сега. Украина е в фокуса на всички дебати в Европейския съюз и не само. Но е време една година след започването на тази кръвопролитна война, фокусът да бъде поставен най-вече върху мерките за нейното преустановяване и за възобновяването на всички дипломатически усилия, така че да търсим мирно решение на конфликта. България ще продължи да подкрепи украинските хора на място в техните справедлива битка за свободата на страната им, за осигуряването, разбира се, в рамките на нашите възможности, така че да се преминат тези критични зимни месеци. България ще продължи да подкрепя и съобразно своите възможности украинските бежанци в България. Но ще призова Европейският съюз да използва цялата своя сила и инструменти, така че да можем да водим дебата в посока за преустановяване на военните действия и дипломатически усилия за мир. Господин президент, Украина настоява в 10-я пакет от санкции да бъде включено и ядреното гориво от Русия. А България пряко засегната, ако подобна мярка бъде взета, каква би била позицията на нашата страна? Ако се спомняте, неколкократно тук съм заявявал нашата позиция. Ние не можем да приемем санкция в ядрената енергетика, защото това ще повлияе пряко върху нашата ядрена енергетика. Няма как да се случи. Отчитаме, разбира се, всички възможни области, където това може да стане. Но там, където са застрашени пряко нашите интереси, в областта особено на ядрената енергетика, ние сме много внимателни и съдим нещата. Ако се наложи, ще наложим вето, да. Какво че руският президент не крие, че идва тук, за да поискат европейските лидери нови оръжия за Украина? Какво ще каже България? България вече взе такова решение. Служебното правителство изпълни задачата, поставена от 48-то Народно събрание, да се предостави въоръжение от резервите на българската армия. Надявам се, че правителството ще прояви разум за в бъдеще това да не се допуска. Това е кръвопролитна война. Както казах, все по-рядко чуваме гласове за мир. Чуваме само гласовете на оръжията. Чуваме само призиви за победа, без някой да може в момента да дефинира какво означава победа. Очаквате от разговорите за миграцията. Дали би било приемало промяна в позицията и по Шенген? И в заключението ще пише ли нещо за европейско финансиране, за ограда или стена, или преграждение? Знаете, че миграцията е важна тема, по която България взема непрекъснато отношение. И в тази връзка миграцията е проблем, който произвиква не само сигурността, той призвика и демократичните устои на Европейския съюз. България полага огромни усилия, ние инвестирахме много от нашия бюджет и за инфраструктура по границата, и за технически системи за наблюдение и контрол, и за охрана с жива сила. И това се оценява. Но нашите ресурси са недостатъчни. Затова и в последните месеци ние водим активна дипломатическа дейност на всички нива. За повече солидарност, повече подкрепа не само към България, към всички държави на първа линия, защото охраната на външните граници не е само наш ангажимент. Той трябва да бъде ангажимент на всички държави членки. Ние предоставихме вече ясни разчети за укрепване на охраната по българската граница. Те са тук в Европейската комисия. Вие виждате, че все повече лидери в резултат на нашите дипломатически усилия и разясняване на проблема се обявяват за по-силна подкрепа на България в охраната на нашите граници. Само преди дни президента на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен заяви, че инвестирането в охраната на българо-турската граница трябва да бъде приоритет. Аз отново ще поставя тези въпроси. Ще поставя и настоятелно възможността да се стартира пилотен проект за засилване на охраната на българо-турската граница с финансиране от Европейския съюз. Тази тема не е в дневния ред.
но аз задължително ще я повдигна, защото проблемите с Република Северна Македония очертават изобщо подхода на Европейския съюз към нашето бъдеще, на съюз, който се основава на европейските ценности, на европейските принципи. Знаете, че преди 2 години точно тук поставих за първи път проблема пред нашите европейски партньори с правата на македонските българи. В началото това се приемаше много трудно. Наложи се с 2 поредни вета да налагам, докато нашите европейски партньори разберат, че това е сериозен проблем в цялата негова дълбочина и да приемат българската позиция, която всъщност е адекватната европейска позиция и именно тя намери място в преговорната рамка за Република Северна Македония. Но днес ще използвам възможността да поставя извънредно проблемът с нарасналата агресия и ескалиращата антибългарска кампания в Република Северна Македония, която вече води до престъпление от омраза. Това са палежи, това са стрелба по наши културни клубове. Това е физическо насилие над македонски българи и над български граждани в Република Северна Македония. И аз очаквам категорична институционална реакция от властите в Република Северна Македония и незабавни действия за разкриване на извършителите, за предприемане на съответни действия за разследване и тяхното адекватно натязване. Съжаление, към момента не виждам необходимата политическа воля. И е налице едно разминаване между амбициите на Република Северна Македония и поетите ангажименти за установяване на демократични норми в тази страна и реалността, в която живеят македонските българи в тази страна. Отричането на съществуване на проблем с правата на македонските българи само удължава тези проблеми, води до ново и ново насилие, води до атмосфера на безнаказаност и оттам стимулира престъпленията от омраза. Затова ще призова много ясно своите колеги за повече солидарност и ангажираност с правата на македонските българи и нека със същата енергия, с която нас ни призоваваха тук за ускоряване на процеса на интеграция на Република Северна Македония, Европейският съюз да наложи мониторинг и гаранции за спазване на правата на македонските българи. В момента мога да кажа, че ние сме в състояние на вето. Именно това решение, което успяхме с много усилия да прокараме в преговорната рамка до последния момент, включително с помощта на президента Макрон, първата междуправителствена конференция или началото на преговорите да започнат само и единствено след като българите се впишат в конституцията на нашата съседка. Те до момента не са вписани, преговори не са започнати. Така че това е състояние на вето. Благодаря.